Здравейте на всички, които ходят в impulsi.bg. Исках само да кажа, че има голям вирус в impulsi.bg, който е, ако влезнеш в някой при видеота или коментираш на някакви снимки, този вирус веднага ви излиза и така нататък. Да, значи само гледайте да не се хакнете с някакъв вирус. И така, моля, ако разбирате английски, моля, посетете другите ми видеота. Ще се опитам да направя някои български видеота. И така, значи, мерси, че изслушахте това. И чао!